Имахме много добри срещи с нощи с Емануел Макрон, с Марк Рюте от Холандия, както и с Олев Шолц. Като и трите срещи имахме директни задачи, които си поставихме. С френския президент говорихме за сътрудничество в посока влакови линии, ЖП транспорт, те имат там голяма експертиза. С немския канцлер говорихме за немски инженери, за български магистрали, за да видим как може да използваме, както знаете, те имат един от най-добрите магистрали в света, да използваме тяхното качество, да го пренесем в България. След това с Марк Рюте говорихме за Шенген. Сега там въпросът е следния. Проблема е, че през годините доста от нещата, които сме им обещавали, сме ги лъгали. И няма доверие. И сега ние трябва да направим едно ниво на ново на доверие. Нали, те подават ръка, но нали, знаем всички приказката за лъжливото овчарче как се случва. Така че от тук нататък времето важно е за нас да покажем, че новото българско правителство прави това, което обещава. Отделно имахме много полезни срещи с президента на Египет, който пък там обещах, че ако иска да купува от българското производство, особено в отбранителната индустрия, за пръв път ще може да го прави без посредници, без брокери, директно от държавата, защото аз казах, единственото, което мен ме интересува е държавните предприятия и частните предприятия, които са в отбранителната промишленост, да правят максимално добра търговия на максимално добри условия, а не да обогатяваме някакви посредници. И му казах това, че ние сме с нулева корупция, повярвайте ни, ние сме от малкото в тази индустрия, която ще ви осигуриме директна работа с държавата, без никой по средата. Същото го направихме и с президента на Руанда Кагами, който пък е с най-голямото летище в Централна Африка и той много се заинтересува и по тази тема. Нещо, което той сподели, каза за корупцията, това, което виждам, че се бориш. Вика, знаеш, че аз я махнах от 150-то място, паднах на 52-то място в момента и сме по-добри от България. Вика, пътя, по който си тръгнал, е много верен. Вика, не се таргетират малките хора, които правят корупция, таргетираш големите босове, защото, вика, всичко тръгва отгоре. Така че ме поздрави, той е следял явно новините, които са се случвали в България. Имахме много конкретни, полезни срещи с конкретни задачи. Сега ще направим веднага посещение на египетското правителство в България, за да видят каква част от нашето производство ги интересува в военната промишленост, както и те споделиха, че имат и възможност да пък от тяхна страна да ни дадат възможност за купуване на втечнен газ от Египет, което също е интересно в тази сфера. И с германското правителство и с френското правителство ще направим работни срещи веднага, за да се опитаме да материализираме този добър старт. Може ли само малко по-конкретно за Шенген? Какво означава лъгали сме ги и какво означава това за перспективата ни за членство в Шенген във времето конкретно? Еми, трябва да изградим доверие. Трябва да изградим, че защото номинално ние явно сме спазвали критериите, сега въпросът е да ги спазваме ефективно. Какво означава това? Това наистина да няма контрабанда в границата, наистина да имаме контрол на европейската граница, да гарантираме, че не само като закони и като риторика, а като истинско изпълнение го постигаме. И аз обещах, че ще започнем сериозен диалог и сфери, които те виждат като потенциални дефицити, да се опитаме да работим по тях веднага. И това, което аз му казах, аз не искам да го направя това заради вас или заради Шенген. За нас е важно да го направим заради България. На нас ни трябва една истинско работеща граница по най-ефективния начин, да сме сигурни, че нашите митници си вършат на 100% работата. Така че от тази гледна точка той видя така истинското желание на нашето си правителство да напълниме със съдържание това, което сме говорили всички тези години. Тоест вече нямаме времева рамка за Шенген. Не може да кажем България ще стане член на Шенген. Ами аз мисля, че както е с всичко. Значи хората искат резултати.
И тези и нашите европейски партньори искат резултати, искат да видят, че като казваме, примерно сега махаме златните паспорти, ами да мине законопроекта, да ги махнем златните паспорти, не да си говорим през годините. Като казваме, намаляваме контрабанда, да сме сигурни, че нашите митничари наистина спират всички нелегални вносове в Европейския съюз. Като кажем, фитосанитарния контрол работи, наистина да работи. Така че те знаят, че номинално сме там, но не ни вярват в съдържанието. И сега е въпросът да обърнем тази риторика, но това, което и вчера споделих, дават ни кредит на доверие на новото правителство. И сега трябва да го изпълним с резултати. А господин премиер, малко да ви върна на срещата с Макрон. Обсъдихте ли с него една тема, която интересува, е много важна за двете държави, ядрената енергетика, не ви чух да казвате за нея? Да, обсъдихме всъщност каквото решихме и вчера аз му благодаря, защото той реално закъсня за съвета на Европа заради нашата среща, отдели ми малко повече време. Обсъдихме, че сега ще направим една бърза така работна група, която да говорим и за ЖП, транспорта и за енергетиката. Така че да, и аз също споделих, че България се радва, че може да взаимодействаме в това, че ядрената енергетика остава като възможен начин за въпреки зелената сделка, като в тази междинна позиция, но реално и се дава все повече зелена светлина. Господин премиер, заминавате за конференцията по сигурността в Мюнхен, където се очаква Украйна да отново да е основна тема. Как очаквате да продължи диалога между евролидерите по темата Украйна? Ами, това, което всички казахме и вчера, че трябва да говорим с един глас. Значи, всякакви различни мнения можем да ги обсъдим вътре в семейството, но когато излизаме навън, говорим с един глас. И това, в което всички уверихме, се уверихме един друг реално, е, че ще направим точно това. Аз се обещах, че от тук нататък България ще бъде един партньор, съюзник, който няма да прави изненади. Всеки гледа, нали, в неговата си национален приоритет какъв е, но като цяло, нали, това, което говорим и това, което се разберем, могат да разчитат, че ще го изпълним.